само форума ще ма пусти. Да ева ти ги хора не. Не бе, нормално е, човешко неща си на всеки се случва. Документираме изчупването, как се е получило, ничи не може да се случи на всяка машина. Щом на G-класа се случва, значи никой не е застрахован от подобно изчупване. Натоварването е голямо заради... Като се на преди, че са издевателства на тия машини постоянно, нормално е да има пропъкване на моста. Ще го извадим сега. Джанти заварка. Утре е готово, бе. Данчо, що дай тия джанти, мам, да ева? Това е полиспаса. Била, малко по-ясно съм взели бе. Дърпа е дълъг. Чай, доктор, че освободя. Леко, докторе. Колко заключия? Давай, учи се да дърпаш с механична ребетка, ай. На първа на навиване. На неутрална лоста на раздатката. Сега включваш ли на второ? Да, на първа включвам. А, така. Дидо, само на заден мост. Докторе, пази се оттам, то полиспаз да не се отчекне направо, ще чупи краката. Първо 10 после ляво. Тя сурка цялата предница. То си за страх работа. Сега.